Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Монстъра ще играем Brawl Stars. Също така имам страхотни новини за вас, а те са, че следващият епизод вече е заснет, така че зависи изцяло от вас кога ще може да го гледате. Както преди време с Готика доказахме, че ако харесате видеото, получавате късмет в играта, така че щупете лайк бутона и когато минем 5000 лайка, качваме следващото видео, където ще играя не с един, а с два госта. И с тях до сега не съм играл. Само ще кажа, че едното е момиче. Така че, ако искате да го гледате възможно най-скоро и да имате страхотен късмет в играта, харесайте видеото и освен това се абонирайте за канала ми за още бонус късмет. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Holy fuck, хора! Отдели наградите имаме нов герой! Някакъв крокодил. Така, взимаме го и той е... Пъс! Асасине! И е от митичните. Уха! Добре, добре. Хубаво е, че съм влязал. На 12-ти ден имаме нов скин, а на 14-ти стар дроп. Добре, да видим какви други неща можем да получим. Имаме 15 коинс, които няма да ми помогнат по абсолютно никакъв начин. От купичките имаме малко повече коинс, които да вземем. Както виждате, поиграл съм извън клипа, обаче за жалост нямах чак толкова много време да го направя. И съм вдигнал само към 400 купи. От тук имаме 1000 коинс. Супер е епик! Моля ти се да бъде нещо яко. Я да видим. Точки са. Уви. Как почти съм готов? Едгар, почти го отключихме. Отново Риер. Регистър. Така. Още една звезда имаме за отваряне. Няма да имаме късмет. Айде да не изкубим акаунта повече. Добре. Готови сме. Айде да го видим крокодила. Так и само се слагам скинчик. Добре, бегвам Барли. Нека го вдигнем малко. Нека го селектвам. Ето така. Макс е 11-то. Добре, Васе, дай да се ей, така, поканя. Нека е на 6-то. Да не се охарчвам много за него, може да не ми хареса. Ама ти си нова купи при мене също, какво се правиш? Това е героя ми, пич, нов герой е. А, всеки герой има различни купи ли? Да, и акаунтът има общи купи. Аха, за 4 години не съм пипал играта, брат. Така, да видим. Охо, тук твой герой ще бъде перфектен. Добре. Какво прави герой ми? Хвърля огън. А моят какво прави? Аз не мога да видя. Чакай сега, не разбирам. Аха! Моя стреля на рандъм посоки. Добре. Доста е силен, доста е силен. Харесва ми. Хвърля много огън. Дай купичките, дай кашончите. Кивай за тия, до. Браво, не мога браво. Мали. Аз ще взям тоя. Готово. Изнасилен. Аз съм малко пребит. Идвам при тебе. Споко. Ела нагоре. Той работа не става да си играта клетура. Сега ще го щупя тоя. Ултра ми нямам идея какво прави. Хващам се за него. Въй, пребих го. И монстъра го пребиха, но аз поспечелих играта. Let's go. Този герой няма да го играя, докато съм без джойстик, човек. Джойстик ще ти е по-трудно да хвърляш нещата. Да, тук стрелям бомбите и той спира да се движи. Не мога да стрелям и да се движа. Ей, това е като не играеш с бустакс, нормално. Ай, смени. Не ми дадат бустакс, човек. Имаме звезда за отваряне и... Саш, джойстика си работи добре. Просто като ми се зареди и ще... След 2-3 игри ще цъкнем. Ама, какво става съм? Що не пускаш? Върни се в лобито, аз мислих, че ще сменяш за това. Ами, бе, чакаш ще сменя и без това. Ми даде възможност. Селект. Хайде. Тази трябва да ги стреляш отблизо. Знам, пич. Направих туториал и спечелих няколко игри ти казах. Така, усещам как с този герой ще играя доста време. Следващият път, ако ме видите с 500 купи на него, да си знаете защо е. Мале, мале, добре, че ми се падна. Да, с тази бога. Монстър е помощ! Така, аз ги убих и двамата. Браво. Горе има двама още. Гари, как ще се нацепим? Браво, бе! Споко, убиваме ги. Давай. Не, хилват се. Спряги май.
А, върни се! Не, стън ли има в тази игра? Няма стън, ама трябва ми помощ тука. Идвам, тук съм. Кой го взе? Леле майко! Бой! Искам аз, остави ми го. Искам и аз малко да направя нещо, ей! И не го хванах. Айде не го притискаме, ще го оставя накрая. Бум! Айде, баце! Пляс! Бах ти шамара, му залепих. Let's go! Знаеш ли, кога аз разбрах защо става така, защото по някое време почвам да се цъкам средата на екрана, трябва да го държа само от едната страна. Е, много ясно, what the fuck, брат? Да, ма не се усещам, човек, това ме тютва. Ти на 720p ли играеш, пич, че да целиш половината средата на екрана? Не бе, пич, просто си го насочвам с мишката, защото не съм свикнал още да играя. Лобито ли се върна? И когато някой ми е отляво и просто си слага мишката от лявата страна на екрана, без да се усещам, че съм я сложил там. Така, трета игра, ще направим ли трета поредна победа? Даме, отивай горе за това. Да. Така като гледам, да, тези не са толкова зацепени. Оп. Шибай. Ама... Ще го взем. Как го стай? Гледай, ще сложа един стикер тука. Отивай за долното. Отивам. Так, за какво се помисли, бе? Ти за какво се помисли, бе? Добре, аз отивам за това отдолу, ти отиди за това пред тебе. Що отиваш за това, ето аз мога да взема по-лесно. Спок. Добре. Взимаме ги всички, шоудаун. Маре, ама ние много лесно ги правим. Много лесно ги правим. Ох, мале горките. Влизам ти на душата. Дай, той стара на другата посока. Не, то автоматично се прицела там. Леле. Така, нека се върнем в менюто. Защото искам да направя нещо важно. Както казах в началото, не си дарох всичките точки за героя, понеже не знаех дали ще ми хареса. Хареса ми! И нека го нацепим. Ето така. Вдигнахме 8 ниво. Вече започвам от 8000 хелт. 500 пари ми даде от награди. Атка. Между другото, след малко ще имам стар дроп. Така че давай да започвам. Миналия път с Фокса не успяхме да направим 10 поредни победи, но нищо. Ма, Спокич. Сега заради тебе ме пуска най-вероятно и срещу по-слабички. Така. Трябва да фармиш извън клипове. Аз това правя. Гери, 8000 хил човек. Много си се нацепил нещо. Дай, герой е бах и животното. Брат, не... Е, сега умря. Не, проблема е друг, че като съм на компютър ми е трудно да прецеля. О, бой! Убих го единия, давайте си. Отивам да взема. Айде, лягай, шоудаун. Ама, искам да поиграя повече от 10 секунди, може ли? Нека се нацепим още малко и... Поко, какво правиш ти тука, братле? Братчето му се роди. Той има някакъв щит. Да, защото се съживи тук що. Лека! Аз забравих, че се съживяваме. Кефа, най-де ще му дам тип. Дай да отидем да поиграем някой друг мод. Тук твърде много да пръскаме. Аз и ми токен дабори. Охо! Супер ер, какво ще получа? Чакай, че аз получавам нещо. Това кое е супер ер, аз съм трамвайвера. Така, сменяме малко на футбол. О, това го помня май. Защото не ми дава да игра. Не ни дава да играем джем граб, тъй като монстъра явно не е достатъчно развит. Така, аз ще взема топката. Ако може. Аз може ги убия. Добре, този я взе. Не. Давай, монстре. Така, пръскам ти го, давай, вкарвай. Изчакай. Давай, ти си. Браво, бе. Айде. 1-0 за нас. Проблема е, че аз нямам такова зачупене. Изи, пизи. Айде, вкарвай, пак вкарвай. Давай, бе. Браво. Нали трябва да... Да влезе между това, бе, как да вкарам преди да съм насочил. Можеш ли да изстреляш? Те се предарват. Да, мога да изстрелям, ама пред мен има стена, бе, пич. Тя мога да рекушира. Така, аз съм стар плеера, това е прекрасно. Значи мога да рекушира, ама как си стар плеера, аз карам всичко. Това няма значение, демиджът се гледа, така. Дай play again. Ама, аз ги направих на пастет, бе. Не знам. Стори ми се, че аз направих повече от тебе, аз. Навик. Нещо си проспал. Още сме срещу слави, дали? Пак казвам. Не знам. О, балонаджията! Браво. Ама той не е от нашия отбор. От нашия отбор е.
Аз между другото, този балона не го знам какво му прави ултимата. Ултимейта, ултимата вика. Същото. Добре, защо играем срещу хора, които спят? Те се отказаха преди да са почнем още. Май трябва да играя соло, ми се струва. Искам аз. Хайде, здраво, слушай ти това. Ама ти ми я хвърна! Как ти го взех? Ще ти плясна два. Ще пофармиш още доста, ми се струва. О, да направя, че съм се загубил аккаунта, човек. А ти пусна пак нормално, нали? Той другото е нормално, просто различен геймод. Е, за мен нормалната е първият мод, който излязъл в играта някога. А тия тука сладури, какво си помислиха? Че имат шанс срещу моят нацепен герой? Брат, той е много счупен! Хайде да го убиваме. В смисъл, гледай какво правя! Отливия край на мапа до другия. Мисля, че съм го играл преди. Охо, фарм! Да. Леле. Леле. Хайде да влизаме да ги правим. Какво да им влизаме? Те хората се отказаха като ни видяха. Няма, ела да го заградим. Хайде аз отгоре ти отдолу. Хайде пича с RPG-то ще го направя на сандвич. Приспах го. Хайде. Браво, оставих ти го да го биеш, че... Шик-шак шок им направихме. Къде мога да се крият? В кой храст сте вие? Ей, тука може би в центъра си. Не, я рискувам. Няма никой. Ето тука са, 100%. Ето ги момчета. Ей, не можем да ги достигнем обаче. Шик-шак-шок. GG. Ай, заминаха момчетата. Това ме кефи повече от оная, но и двата са който ни герои. 8, още 2 победи! Между другото, така като сме на Win Streak и ни дава повече купички бонус, което е много яко. Нормално във всяка игра е така. Не във всяка. Повечето игри, където имаш нещо като дивизии и като си на Win Streak ти дава повече. Взимам това отгоре. Айде ще ти помогна. Нямаш отиде отпреде тогава, че ще ми фанш. Давай. И ти не знаеш какво правиш. Чакай, че играта ми е отапна сама. Аз тия двамата ще ги... Мале, аз без нито едно кашонче човек пак ги пръскам. Героя е много счупен. Героя е животното начин. Да. Айде, шестичка. Мале... Убивам ги сам тука горе. Бре, дали бе? Естествено е. Ето добре, че имаме... Ауа ръбчета. Добре, убих още един тука. Къде си вас е да се съберем да ги сгоблясаме? Аз ще ги схрускам, не бой се. Не, искам и аз да хрускам. Няма за тебе. Обичам да хрупа. Само за мен са. Нека направим 10-та поредна победа и сменям героя. Защото то е ясно, че с този ще ги пръскам, игрите ще са доста. Аз след тази победа искам да лефне, за да се апгрейдна още малко, защото мисля, че ще мога. Гели, то вече даже не ни усяга кашончета до нас. Баланс! То мога да виж го как ръмжи, бе, ненормалник. Защо да ръмжи? Не го ли чуваш? Не. Гели ги тия двамата. Идвам вас, Леле. А ти ги правиш, какво правиш, човек? Как аз ги мелям, разбираш ли? Ай, вземи го това, бе, човек, как се върна. А, не, идвам! Споко, аз ги изтупах. Еле, аз си парвам. Шоудаун! Какво да ти кажа? Сериозно ли толкова бързо? Ти че стигаме цели седмо, ще направиш нещо. Леле, тук колко купи има енергия или какво се води там. Пауа ръпи. Ела. Охо, пресрещам го. Миличкия. Добър ден! Добър ден! Приятелю млад! Айде. Мале, 10 победи, let's go! Охо, звезди. Rare. Нямах късмет. Дигнаха ми енергията или нещо такова. Я да видим какво имаме от тук, охо! А, може да те попитам... Legendary! Имаме ли нов герой? Не. Даде ми... Hyper Charge за El Primo. Само че трябва да мина на 11-то ниво е опримото, за да мога да го използвам. Ей, такова нещо ми даде миналия път.
Това не знам, гаджет ли се води, какво се води. Обаче... дайте да вземем герой, който... не сме цъкали толкова. Знаеш какво? Не съм играл Пайпер. Тя е снайпер. Айде. Добре. Да ги снайперирам. Тама да имаме близък рейндж или далечен. Ми... тук далечият не е най-силното нещо заради многото камъни. Тук мисля, че мид рейнджа е най-добър. Или може би мелето. Взимай. Аз колкото по-далеч стрелям, толкова повече демидж кармам. А, ти си баш обратното на мене, скандално. Да, да. А, помощ! Идвам. Ще го утрепя. Давай, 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 давай. Аре бе! Не са рейнджа ми атаката. Той седи и те гледа обаче. Тоя па! Ще ти направим... Барли, барли! Да, сега ще го отгради отгоре му близо. Аз ще го утрепя. А, ти си го нашипа просто, да взимай ги енергиите. Така... о, ето го. Я. Ти ги схрустам. Оставам ти удара, оставам ти последния. Само ще му вляза. Той пича лутна без диска. Оле, снайпнах го! Оле, оле, оле! Въй, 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 как му влезе, въй, милият човек. Айде, десета поредна. Мале, как ми искър кори корема. Васе, по-бързо, че съм гладен човек. Ти пък винаги, когато снимам, си гладен. Ама винаги в 4 часа или между 4 и 5 ям. Защо? А ти тогава снимаш. Защото тогава съм свикнал да ям, пич. Какво искаш? Давай към стихите. И ти ги уби преди да стигна. Сериозно ли, най-но? Аз ще мина отгоре, ти ги свърми тя. Тук има приятел при нас. При мен. Аз ще му мина отзад. Аз ще го утрепя. Дай по това, мале как ми го взе, ей, ей! Айде! Взимай кутийките, стига да чакали, горе има кутийка. Знам. А, пропуснах, къде имам. Мале, помогнах ти, въй, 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 въй. Е, нали това тя работата, остави да ме оставиш само да си върши работата. Какъв снайп! Браво, браво. Е, гиги момчетата. Чакай, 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 остави ми ги, остави, не, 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 не. Оставам ти единия, взимай го. Ти ми остави по-то мина. Айде ще му се метна, бе. Трепи го просто. Добре. Аз не мога да дойда. Геймер из гейминг. Как си трябва? Принцът и принцесата. Ел мачото и принцесата. Този път сме с по-малко кутийки. Я. Имаш братче. Арабин. Чакай играем, брат. Така. Взимай това. Аз стоям за по-далечната. Добре. При мен идват, това се. И при мен идват, фак. Мене ме отрепаха. Убих ги, убих ги. Какво да направя да те? Бягай, бягай, бягай! Той ми скочи ненормалника. Мате. Мазна! Ама ти взе всички пауъръпи преди да се съживия, бак ти живот. Ама това, ти няма, нямаш ли като се съживиш? Не. А, извинявай, не знай. Опа, това го ударих. Отдам ти го. А ти пауърче? Ти хубаво ми го оставяш. Бас, ти си. Е, че те хитнаха къджи. Леле, колко си злева си. Излязох от екрана, пич, играта ми изчезна от картината. Ма аз този не мога да го хвана. Знаеш какво, просто ще се апгрейдвам. О, не си уцелих. Ще ти чакам да се съживиш. Добре, как да го хвана? Остави го. Сега ще да ми помогнеш. Къде е? Его тук. Първо него ще убия. Дай, приятел, той ми скочи. Товото ми няма ли да се вдигне някога? Ела бе, дебелак. Измамен. Айде вече и ти си нацепен. Добре. Кой идваш да ме снайпиш, бе? Аз съм нацепен с една кутийка. Пича, ма то ще му отрепе. Не го оцелих. Айде, мля. Браво, браво, браво. Предаде се най-накрая. Е, имаш... мале, повече демич на мен. Браво, монстре, браво. Пич, не си чак такъв инвалид. Пич, за какво говориш? Аз всички игри помагам колкото и ти. Тук там има някои игри, дето отиваш ги правиш на едно две, ма аз имам такива. Какво се правиш сега? Все едно не правим двамата нещо. Искаш ли да те оставя сега сам да играеш и да видиш дали се правиш? Аз съм снайпер, помагам. Или помагаш, това ти е работата. Има ли хилър? Има, има. Мога да го взема. Може някой път да взема сапорт, аз да ти цъкам хилърче на твоите клипове. Мале, с този другия герой, дето бях до преди малко и един хилър. Как ще ги сцепим, това не го оцелих. Ела на долното. Добре. Там горе има друго. От.
Ей, той е той в далечината. Давай, давай, давай. Ей, не го снайпнах. Нищо. Давай, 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 бой. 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 Добре, този е си измъкнал, обаче. Оцелява едва ме, двам ти, между другото. Няма да се измъкне. Да, за... Саш ще го убием. Мале, замина. Найс. Nice. Еми, аз имам ултимейт след малко, трябва чакай, да напия това. Чакай, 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 оп. Кво направи, бе? Убивам го. Защо той спря да се бие? Той даже не се и пробва всъщност. Мисля, че помисли, че е мъртъв и... Той беше мъртъв. Беше отказал. А, тука долу, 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 ето го, айде, това е сигур. Не го оцелих. Еми аз го оцелих. Чиджи. Елас ночес. Я да го взема сега всъщност, аз него да ти помагам. Деветия. Така. Чакай да, да отворя неща. 50 куп, така да е парички. А тия къде? Сините за какво са? Аз за Джеси. Добре, вече имам Джеси, тя какво правиш? Полезна ли? Ми... слагах... следващия игър, който ще отключа е Поко, то дет ти ще ми играеш. Да, това е хилъра, айде. Ех, много мраза игри с 50 различни валути, човек. Добре дошъл. Така. Ууу, този най... път са малко по-силнички. Това е заради героя ми, защото е... по-нацепен, така. Давай, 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 давай. Този е с новия герой, между другото. Не знам кой е новия герой. Този аз, който играх. А, дали няма да ни чупят от бой сега? Внимавай, внимавай, стана да, към. Внимаваме, да, идвам да, да ме хилнеш. Е, нямаш нужда от хил. Е, да, сам се регенира. Внимавай. Браво, бе, монстърчето ми! Близън! Ненормалник, психопат! Мале, мале! Чакай да ти си далеч! Е, не можах да те хилна, брат! Той беше с две нещата, как ме уби? Беше така, казах ти, че е много щупен! Но това аз, е новия герой. Това е новия герой, слепец. Много така да е новия, герой, който аз взех, не знам колко е нов. Добре, ето, Саша е... Саша ще оправим. Добре, определено обаче, като взех герой с повече купи, станаха по-труднички. И ти беше далеч. Е, не можа да ти взема апгрейда. Първа загуба. Не, Василе, юзлес. И то така, тежка загуба. Говорите се тражам. Не, аз не съм юзлес. Ти скачаш сам. На... Пич, не можеш да ме сапортваш. Герой ти не си подпожда. Това беше съвсем излишна загуба. Само си провалихме уинстрика, да. Ти го провалиш, от вземаш това безполезник. Аз да, нямам други герои, освен този. Добре, добре, добре. Сега ще ревеш да ти вляза в кубъри там, като беше. Нищо, ще спечелим. Отново. Е, какво като спечелим, като уинстрик е развален? Е, какво като то не можеш да имаш постоянен уинстрик? Може, ако че... продължахме да играем уния. Мъртви са тия. Така. Ти са тия герои, бе. Не знам. Ауч, ауч, ауч. А, тук ти скрата има пичи, бе. Внимавай. Не го е срам. Той а пък къде тръгна? Май, бомбата гони, бомбата! Виждам бомбата. А, така, тя гонеща бомба, леле. Леле! Абе, брат, те има аутмачват с тя бомбастични герои. Аз затова ти казах, кажа, по принцип, че... Кажа, ама се обърка. Ела, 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 ела. Не го оцелих. А, монстър е, пак скачаш. Е, на пич, дето нямаш и нищо. Стой, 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 апгрейдвам. А, ти имаш нива на герос или? Мале, то сега ще ни... Ела тука, бе! Мале, не те оцелих. Биго. Мъртъв. Найс. Приятеля му е жив. А, баш сега ли намеря се съживи, дай да го убивам. Мъртъв. Апгрейдвам последен път. Какъв е този лазерен меч, дедзе? Сега ще видиш. Ох, любимото ми. Мъртъв. Тегавия тип умря. Този умря. А... Монстре, скачаш пак? Колко убиваш го? Въй, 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 въй! Пръстай го тоя! Проблема е, че този герой е твърде меле фокусиран. Аз не мога да... Еми, Барли, прехвърляш през това, казах ти, че е добър.
И така, монстъра, колкото и да твърди, че аз съм виновен, според мен то още си е слаб фигата, но както и да е. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така, искате още, счупете лайк бутона за късмет, абонирайте се за канала и напишете в коментарите какво ви се е паднало, след като сте харесали видеото. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до скоро!